Здравейте хора, аз съм Вики. Днес ще ви покажа новите неща в Minecraft 17-та. За по-кратко версията и пише 1.0.0. Така, ето го моето коте, казва се PC. Ще ви покажа. Всъщност няма да ви показвам. Така, да ви покажа новите купчета. Ето таки новите купчета. Каква хубава стойка има. Ето. Това е глава на дракон. Можете да си я сложите така или така. Ето. Това не знам какво. Това е Ender Chest. Като си сложите нещо, като сте на оцеляване и като си сложите, като го сложите ето така и сложите, например, нещо и като го щупите и като пак си го сложите там, каквото сте сложили, си остава. Също като раница, но по-различно. Това също са нови копчета и ето това. Всъщност това не мога да го сложа. Ето това не знам какво е. По-точно. Това е на метал. Ето. Като се повдигне. Ето. Като муха съм така. Почти като муха. Ето. Така, сега това. Не. Да изчезнаха ни нови неща. Ще сложа тук. Ето ги. Като сложите и Ender. Вижте как се ядоса. Ще изчезна. Леле, ще го убия той. Така. Тия неща ще ги сложа тук. Това не стои тук. Така, ето това. Това е много яко, телепортира се като Ендерман. Ето.
we go. Тези трябва да са ето така. Готово, сега ще ви покажа другите неща. Ето. Това е ендър яйце. Ето. Като го сложим, например, тук и като го удариме, то се телепортира като Ендърман. Ето. Някога не мога да го намеря. Ето. Това почти същото. Къде отиде? Ето. Ендър яйцето. Това е яйцето на дракона. И сега ще ви покажа ето тия неща. Ще се направя на оцеляване първо. Така. Те хвърлят едни кръгчета, които те карат да летиш. Не, моля. Не. Това е ужасно. Спаси ме, писи. Ще убия едното. Не. Трябва ми перла. Ендър перла. Не трябва. Не. Ендър перла. Трябва ми ендър перла. Край. И досваш ме. Бързо, спаси ме, писе. Не. Ти ли беше този, който... С краба го бих. Мисля, че ви показах всичко. И хора, дано да ви е харесал клипа. Дано да ви е харесал клипа. Пишете коментари, ако ви е харесал. И... Чао! Не. Така. Какво казах? Дано да ви е харесал клипа. И това беше от мен. Пишете коментари. Чао!